Всичко в детството е славно. Цял ден спукваш се от смях. Да играеш забавно в дъжд и слънце, кал и прах. Да те гледат и обличат, къпят, хранят и берат. И се обличат и обличат, приказки да ти четат. Детството е като песен за омайни красоти и праве. Ти живота лесен, главният герой си ти. Питат ме какъв ще стана, като поръщеш. Отговарям непрестанно по голямото дете. Когато до нас 100 приятели споделят нашите игри, по-весело и става, нали? Децата втора група ще изпълнят танца «Виждам те, гледам те» с ръководител госпожа Александрова. Шамари? Кой им прави? Да. Ооо, си. Пати едно, пред. Пати едно, пред. Пати едно, пред. Пати едно, пред.